Орфизмът е древногръцко религиозно движение, понякога наричано и мистериален култ, което се свързва с митичния певец и поет Орфей, за когото се смята, че е тракиец. Това учение се развива приблизително от В.И. век Н.С. и се отличава с доктрини за душата, задгробния живот и пречистването С. Съществува и понятието тракийски орфизъм, въведено от проф. Александър Фол, което означава тракийското аристократично религиозно учение за обезсмъртяване чрез мистериални обреди, което се смята за предшестващо или паралелно на гръцкия орфизъм. Основни характеристики и вярвания. Орфизмът се различава от традиционната олимпийска религия и се характеризира с: първи, доктрина за душата и прераждането, безсмъртие на душата. Орфиците вярват, че душата е божествена по произход и е затворник в тялото, което е гробница на душата. Цикъл на преражданията. Метемпсихоза. Душата преминава през цикъл от прераждания, реинкарнация в различни тела, човешки и животински, като наказание или изпитание. Освобождаване, спасение. Целта е чрез ритуална чистота, аскетичен живот и езотерично знание душата да се освободи от цикъла на преражданията и да се върне към божествения си произход. Втори. Орфическа теогония и антропогония. Мит за Дионис Загрей. Централен е митът за Дионис Загрей, предишната инкарнация на Дионис, който е син на Зевс и Персефона. Той е разкъсан и изяден от титаните, подстрекавани от Хера. Произход на човека. Зевс наказва титаните, като ги изпепелява. От тази пепел, в която се смесват останките на титаните, земното, злото начало, и частиците от тялото на Дионис, божественото начало, възниква човекът, Поради това, в човешката природа, съжителстват титаничното, материално зло и Дионисиевото, божествено, добро, начало, Трети. Начин на живот и практики. Аскетизъм и чистота. За да пречистят душата от титаничното начало, орфиците следват строги правила за чист живот, включващи: вегетарианство, въздържане от месо, литургични забрани, избягване на определени облекла, например вълнени, и забрана за консумация на боб, според някои източници. Свещени текстове. Приписвани на Орфей, те съдържат космогонията, теогонията и доктрините на учението. Включват орфически химни и орфически теогонии. Мистерии. Практикуване на мистериални обреди, тайни ритуали, за посвещение, които обещават по-добра съдба в отвъдното. Златни пластинки. Намерени в гробници. Те съдържат инструкции за душата след смъртта, как да се представи пред пазителите на задгробния свят и да избегне да пие от реката на забравата, Лете, а да пие от извора на паметта, Немозина, декларирайки своя божествен произход. Тракийски орфизъм, по Александър Фол. Тракийски орфизъм е термин, който се фокусира върху религиозно-политическата система на тракийските царе, Цар-жрец. Тракийският цар е бил върховен жрец и посредник между хората и боговете. Неговото обезсмъртяване, превръщане в бог, е било централен момент в учението. Безсмъртие. В тракийския контекст обезсмъртяването се постига чрез мистериални обреди, а не непременно чрез аскетичен начин на живот за всички. Обреди. Свещеният брак на царя с богинята майка и погребалните обреди са част от ритуалната практика, насочена към цикличното възпроизвеждане на космоса и обществото. Влияние. Орфизмът оказва значително влияние върху древногръцката философия и религия, като идеите му за безсмъртието на душата, прераждането и нуждата от пречистване се пренасят и развиват от Питагор и Платон. Характеристика. Гръцки орфизъм. Тракийски орфизъм. Централен фокус. Спасение на индивидуалната душа от цикъла на преражданията. Обезсмъртяване на царя-жрец и осигуряване на космическия ред. Основна доктрина. Душата е божествена, тялото е затвор, прераждане. Смъртта е преминаване в отвъдна реалност, обезсмъртяване чрез мистерии. Начин на живот. Аскетизъм, вегетарианство, ритуална чистота, мистериално посвещение, главно за аристокрацията, не винаги аскетизъм.